една изоставена сграда. Ей, това е моят приятел. Сега ще влезем да видим. Сега тук да таковаме едно финирче. Изваждам, защото е едно тъмно майчух нещо, не съм сигурен. Оп, много е страшно, брат. Ей тук, чакайте да видите. Ей тук. Оха, чакайте с... Имаше. Наистина е имало човек. Или Сижи каза, че някой много страшно. И сега ще видим. Сега ще видим. Аз за първи път влизам тук и не съм много сигурен. Ама може и наистина да няма човек. Вижте тук, всичко може да намерите, казвам ви. Обаче. Буквално има... Тук са живяли хора 100%. Има и раница. Да, бе, живели са, виж. И снимай. Има... Да. Плюшена играчка на Shadow. Да. От Соник тук е имало телевизор. Тук е имало бебета. О, what? Тук има някаква дупка, бе. О, what? Сега тук... Тук е слушалки или има ли, бе? Да. Чух нещо. Дайте да отидем набързо на хората, да покажем. Ей, тук вижте. Тук е смокачка. Тук преди моят приятел е казвал, че е имало хора. Някакви цигани. Искат сега ще направим една обиколка около цялата сграда. С фенерче. Без фенерче, около цялата сграда. Не, тук. Не, бе. Добре, чакайте, сега ще ви покажа. Оп, излизаме. Сега. Защото тук има много стъпка, може да настъпи някое. Мисля, че чух пак нещо. Не съм много сигурен. Но тук май наистина може да живеят цигани. Но през вечерта да не са тук. Ей, тук, но имаше един човек и... Избягаха. Ей, тук сега ни трябва фенерче. Сега ще направим цяло обиколка отвънка на заградата, ако искате. Сега ще таковаме. Елате и тук, нали, дървета си има... Не, обърках пътя, май, чайте, сега ще видя. Оп, тук сега. Тук беше отворено, навсякъде беше отворено. А сега не е отворено. Те са го заоградили. Тази сграда е такова. Мисля, че тази сграда е такова. И не е завършена заради пакто пустотачки. И... Олата, шака тук ли са не завършена? Да, точно. Ние тук до вчера хвърляхме така шарки, камъни. Да, добре. Ние може да направим един друг епизод, където влизаме в една друга изоставена сграда. Ами, като цяло няма много... Ние видяхме една и ще направим друго видео, където отиваме в една изоставена сграда. Чао, хора! И от мен чао, и от приятелят ми чао. До следващия път. Чао!